Здравейте, сега отиваме към Велико Търново. Там ще бъде интересно. Ще си ходим на нашите места, ще ги видите на клипа. И така, ще видите включване вече оттам. Приятно гледане! Здравейте, драги зрители, вече сме в Търново, както се вижда. Тук е приятно. Решихме с Пепето да не хващаме такси този път. А ще се разкараме, хем да разгледаме града до нашия хотел. Кетъра. Да, кетъра. И сега ще пътуваме нататък. Приятно гледане. Чао. Зърникарите ги хванах в крачката. Значи тук е колко парка е оно, гдето бяхме да знаеш. Сега аз тъй смисъл, да? Тих, виж какво става тук. Не, да. Точно е тази има. Те даже са някакви магазини. Ами ще ги. Тотал са води простатъч, нали се сещаш? Да. Една е топ простатъца магазини. Като, нали, туристическа зона там. Исках направо по идея да отидем на Царевец, да минем с тези магазини, да видим кой какво работи, да купим билети. Остава така, а? Те техникума по строителство, какво? Какво техникума? Направо да... Не искаш да учиш там. Какво ти можеш ли да сбереш с телефона, дали тук е началник, че работи точно да знам. Това, дали е парка ме? Долу. Абе... Никак не го знаем, не го взима. За кой мога да за Царевец там от моя жена, къде се отива. А, си науча да влезам в стаята там. Знам какво. Ще казва да ви да се отива. Не знаем да ли работи или не. Да. Това е хубава уличка, казвам. Но кафе е широко. Не е като към Царевец, но и тяхно. Е, тук има кейф, значи виж сега какво вече разширихме се кръгозора за Търново. Обаче като промете не е малко така. Не би е, най-вече пък е забавно. Не има кейф. Мен ме кефи, о да. Ето, той е ясно да бъдеш толкова разбрахме с тебе. Ти ги да искаш няма да бъдеш. Ето, ще бъдеш, ако се нърде.
това е по-скоро нашия гъдел за същото. Да видим какво така Търново. Нали са че е Търново? Да го видим от друга гледна точка Търново, защото това се пътъсвам са само с такси само по минал до това. Полицето. Боже, това хранителния магазин. Ами, ще сме трябва да сме трябвали и те ще се отиваме. И те ще направим, да.
сам пипс. Турбите с мута. Не мой да са подобни и украсени. Днеска заради състезанието също има още такива, защото гърци и румънци има в състезанието. Аз ги гледам и в състезанието. Ще заведем и какво за нас. Но било? Не да те разбера, хич. Ако не работи, няма никакъв магазин. Като не работи, няма да умрем. Знаете? Ето е. Ето е това. Ето е това. Стръмна улица. На гледката. Не можем да се оплачем.
Май смута. Мисля, че смута. Чуваш, вече се чува музика. Добре, бе, тъс улица, това е тук от долу, бе. Каре, няма значение, става с обиев си. Да, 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 тук е, тук е. То, нали, трябва да е тъмно тук. Да, значи сме тук. Да, бе, ето ги магазините, е Пепси. Да. Е, тук е паметната ви сега отпреде. Е, тук е. Добре. Ще стане работата. Ето да. Да, да. Нещо го чепи. Лазер. Добре, добре.
малко интересно да се спорят. Какво? Са прибирали. Ето. Сега, виж, какво чувам. Това, драги зрители, беше светлинното шоу на Царевец. Сега се прибираме, да сме готови за утре. Утре ще влезем в крепостта. Сега е тук, че тук пак е запушено. Но нещо и тук е много хубаво, ама пак бива. Боже, нямам думи направо. Да, я да бина аз тук е, че направо беше не стъчал. Да. Вярваш ли дума? Мога да издържаш, то направо, гледай какво става. Гледай се, вече. Ще се тук какво става сега. Направо да поводиш. Да. Я да. Ела тук, че направиш и степът си. Китайцы, да, ты?
ни някакъв език май. Да, бе, аз чух нещо такова, да. Такива бях. Виж, всички трябва да вземат пример от Милса, както беше. Е, те са ходи, нали? Ами те не. Те ходят за някакви джангатайци. Някой ги е бил с фопа. Са ги били, с часове са ги били. Та улишка хубава. Ето ще ме някакъв път. Да слушат, бе, нека. Аз разбирам да е лъжач, тогава да се срамуваш, нали те? От колко ще се срамуваш, а нали истина по-нужно? Ами да. Те трябва да се срамуват, че не ги срам да правят такива глупости. Върват като някои бавняри си. Е, те да направят, и това си ще направя една гимнастика като те. Да, по-хубаво да отидем на фитнес. Токо ще и те. Фитнесът най-добре. Те и трябва да се върви да знаеш. Аз познаях ли тук ще имам да идвам вече с тебе? Айде. Да. А, тук е този. Излиза от тук. Това ли са някои от тук? Кеха ли са? Разбира се. Ами не муси има тук, муси. Виждаш ли? Тук е много яко. Къде е по-добре, бе? То там ако върва... Ще умреш? Ще умрам. От какво ще умреш? От възпиване ще умрам. Ярко. И аз искам да умрам от възпиване, но тук не мога. Доку тяло става. Виж как цял ден пеш направо вече. Е, все пак си почувахме в хотелче. Там нали спахме. Ами да. Утре няма да е така. Утре само до парка. Ирка. Дива сега, дива. Как последно съм, нали листам с лед направо?
ходен един сран, знаеш. Разбирам да ми ходят те, ама да са на центъра на Ямбол, дето е Широко, там нали се сещаш? Еми, да, или на Бургас. Да. Пък то, но какво е това? За мен няма място да се размива с един човек, ще ми застанали по тримата по четирима. Добре се гледа и сега се мисля да стане. Сигурно, не знам какво се чува. Не трябва да видя клипа. Да. После ще се видиш. Ай, е, да. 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 На място, точно казали. Виждам някои бая на зобени има. Не знам с тези мускули как ще бягат. Видят ли държа? Те има и таки хора като тези, де ти казвам. Те тук са само за присъствието. Не че ще постигнат нещо. Ти си е какво иска? Май не мога да се не мога. Добре. Добре си подвам. Да, бърката. Стабиляга, не го виждаш, па е свежарка. Да. И не е назобян. Ако беше сам, щеше да го спреш. Задължително ще я да ги спра, разбира се. Тук се минава под лентата како. Ей, сега ще покажа как. Отдолу. Аз искам да мина от тук. Не спирате ли така? Ничко. Пък и състезанието, нали не е почнало още? Не. Да. До колко път? 8:30. Но то сега е 11. Е, още малко. Ей, така. Репликата с зърлото. Ами аз вчера. Аз така. Аз вчера. Е, да се опасен пич. Знаеш хора да не се смеят на моят герец. Разбира се. Еко не е дете пък? Дете ми. Този дядо е ходил гола. Да. И още има от мъта бъд. Вчерашно си. Какво си е? А, макетки ще ми дават от тука, бе. Еми те, това да правим. Еда ли ми не те имам. Мата ли са бялата тук ли е? Виждаш ли? Бялата ли ще на маца ли? А, да. Какво пише? На майка им газа пише.
И тук е яко. А, този тук е. Насам. И с това пътека има, бе, како, виж. А, яко. Пътеки си. И тук ще е много яко за спускане, како. И супер. Няма ще ходим, дето няма да спускам. Да. Чай само да ви на пътека, така искаш лая, виж. И тя направо много яката с пътека, бе. Точно като за мен. А, кеф, кеф. Много добре, браво. Добре са го измисляли. Не тука. Тя стоби също става да за градски фрирайд. С колело. Пошли. Починешка, споко. После, нали, пак се връщаме. Ето с пътека е част от ние ден го гледахме на Google карти. За спускане, дето и пепсик. С колелета. В горната част, дето има скокове. Какъв билет, видиш, 100. Видиш? Номер 100.
пари, прясно си реце, такова ти е бялото лице. Видяла ли си, мари, прясно си реце, такова ти е. Кадри станаха с Мърфи. Такива ти са черните очи. Ние рано излязох. Да. Здравейте, драги зрители! Ден втори от нашето пътешествие и приключение на Велико Търново. Свежи сме. И после отиваме на цяло. Да, след известно време, няколко часа ще минат сигурно. А сега, в момента се състезаваме на състезанието Велико Търново Ултра. Видяхме Борката. Борката Първанов. Да. Това беше вчера, първия ден. Сега, в момента, аз ще ги заснема, като минават покрай нас и също долу, тук е на старта, където е художествената галерия. Състезателите днес, ден втори на състезанието по планинско бягане. Тук парк, както виждате, е уникален. Просто много добре направен.
опълченците на Шипка. Нека носим и още срама по челото, синини от бича следи от теглото. Нека спомен люти от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века, нека е трагично името ни. Нека беласица стара и нови батак миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, щупените окови и дирите стидни, повратани още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с ремената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее. В нашата история, като легенда грей, едно име ново, голямо, антично, като Термопили, славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът, и на клеветата строшава зъбът. Ошибка. Ошибка. Три дена младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на бояревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазат по урвата дива. И тела е стелят, и кръв е залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман, безумни! Сочи върха пак и вика, търчете, там са раите. И ордите тръгват с викове сърдити. И Аллах! Грамовно въздухът разпра. Върхът отговори с други вик. Ура! И с нов дъжд куршуми камъни и дърви. Дружините наши, оплискани с кърви, пушкат и отблъскват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи. И един враг повече мъртъв да положи. Пушкалата екнат, турците реват. Насипа налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пах се завръщат. Българи, орловци, като лъвове тичат по страшни редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е люд. Три дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види. И братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат. Но честно, без страх. Браво, бе. Някакъв бокук има тук, хвърлен долу. Дей, ба. Дръсни са. Ей, там. Отзаде. Ето, никакъв ясно свалим. Е, виждаш ли? Е, там. Плаче ли какво е? Виж го така. А, да. Да дойш на царевица и да гледаш мизерии пак. Кът шъпа спартанци под сгънта на Ксеркса,
Талазите идат, всичките на штрек са. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна горломно, млади ополченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. Ooh.
Yeah.
Сатурн 1 от ЦП през 1393 година. Днес, във възстановения храм паметник, монументални съвременни стенописи представят възхода на политическото и културното развитие на средновековната българска държава. Дворцовият комплекс, ограден от вътрешна каменна стена, се е състоял от тронна зала, дворцова църква и царски покои. Реставрираната югоизточна бойна кула, известна като Балдуиновата кула, се свързва с името на пленения от цар Калоян в битката при Адрианопол през... Мене отдолу това, на краката, ходилата, малко ми кофти. Поне там ще едно ще чувам до какво е. Еми да. Даже може и да хапнем. Не, аз не съм много гладна. Ще видя да отида там, как ще си видя. Да, почти има вредите или иначе. Патриаршията како? Да. Ще успеем без спока. Със
видим като че. Да си найде, то не може, да си найде, то не може.